Европейската суперлига приключи преди още да е започнала. Здравейте, аз съм Боби и не мога без футбол. Както повечето от вас знаят, станах баща. И живота ми е така, всичко се преобърна. Даже едва намерих някакви 1-2 часа да гледам някой матч. Тотална лудница. Всичко е с главата надолу, но пък чувството е страхотно. Темите от изминалата седмица едно по едно. Тази мега, гига, ултра, суперлига, която трябваше да бъде събитието, което да преобърне футболния живот. Феновете в цяла Европа, да не кажа в цял свят, се обединиха и скочиха срещу нея. Даже не само феновете. Дори самите футболисти на отборите, които трябваше да участват в тази суперлига, се надигнаха. Треньорите, легендите на тези отбори, всички те като едно казаха не на тази суперлига. И последва едно масово отказване на отборите. Първи бяха Челси и Манчестър Сити. Много е важно да се отбележи, че тези отбори първи казаха: ние ще послушаме феновете си и ще се оттеглим от там. Евала, аз наистина адмирирам това, което тези два отбора направиха. Те имаха смелостта първи да станат от масата и да кажат: пичове, сгрешихме, ние сме аут. Няколко часа по-късно към тях се присъединиха и останалите 4 английски клуба: Ливърпул, Арсенал, Тотнам и Манчестър Юнайтед. Това се случи някъде около 48 часа след като всички обявиха, че тази лига стартира. Последваха и оставки. Ед Удвард, една не чак толкова обичана фигура в Манчестър Юнайтед, хвърли оставка и каза: напускам, тръгвам си, край, оправица без мен. Което зарадва огромна част, да не кажа всички фенове на Манчестър Юнайтед, защото този човек не е особено обичан. Появи се информация, че и Аниели ще напусне Ювентус. Това обаче май все още не се случва. Нещо повече, Ювентус все още продължава да бъде част от тази суперлига. Най-предсаканият треньор се оказа Жозе Мориньо, защото той беше уволнен от Тотнам именно поради причината, че е казал, че иска да бъде част от тази суперлига. Всъщност дали това е причината или Тотнам просто са го разкарали, защото резултатите на отбора бяха слаби, не знам, никой не знае. Всъщност те си знаят, но едва ли ще ни кажат. Причината е, защото той е казал, че не иска Тотнам да бъде част от тази глупост, от тази суперлига вщина, бих казал, но само няколко часа по-късно Тотнам решава, че няма да участва в тази суперлига. Жозе Мориньо обаче е уволнен. И има една клауза с едни много милиони, които в момента Тотнам трябва да му ги платят. А откъде ще ги вземат? Те си мислиха, че там ще дойдат едни милиарди от суперлигата, но се оказа, че няма да дойдат милиарди от суперлигата и сега не стига, че няма треньор, ами трябва да плащат и голямата неустойка на Чичо Жозе, който в момента вече се оглежда за нов отбор. Атлетико Мадрид, Интер и Милан са другите отбори, които официално казаха, че се оттеглят от суперлигата и няма да участват в нея. Което означава, че единствените три отбора, които останаха официално, това са Реал Мадрид, Барселона и Ювентус. Нещо, за което много ме яд, макар че излезе информация, че Ювентус се дръпват и няма да участват там. Така не съм опаднал на 100% сигурна заявка, която казват: ние сме вън. Флорентино Перес продължава да твърди, че Суперлигата е най-доброто нещо за футбола. И в момента Суперлигата е просто на пауза. Тя не е приключила, просто е паузирана. Основните спонсори от JP Morgan заявиха, че се оттеглят и няма да финансират това нещо, наречено Суперлига, което е сериозен проблем за Чичо Перес, защото като няма кинти, няма турнир, няма нищо. УЕФА естествено са доволни, казаха, че няма да наказват отборите, които са се провинили, нали, приемат ги обратно в своето семейство, няма да варят отбори в Шампионска лига, както се беше заговорило, че евентуално могат да извадят Реал Мадрид, Челси и Манчестър Сити, така че настоящи издания на Шампионска лига и Лига Европа ще се доиграят. Всяко чудо за 3 дни, даже в случая и 3 дни не изкараха. Толкова по тази тема, поне за сега. Така и така съм пуснал днеска видео, нека да направя един бърз обзор на това, което се случи вчера и онзи ден в топ първенствата в Европа и в българското. Във Франция се изигра поредния интересен кръг, там знаете края наближава, а титлата ще отиде при един от четирите отбора: ПСЖ, Монако, Лион или Лил. Този кръг ПСЖ би, Монако би, а Лион и Лил направиха един зверски матч с нощ. Лион поверя с 2-0, обаче Лил не се даде и успя да ги обърне, стигна до 3-2, отново изпревари ПСЖ на първото място, поверя с 1 точка и от тук до края всичко си зависи само от Лил. Дали ще бъде шампиони или не, само от тях
зависи. С тази загуба Лион леко така поизостана от битката за първото място, но както виждаме във Франция абсолютно нищо не е ясно. Ето на това му казвам аз интрига до последна. В Бундеслигата Байер Мюнхен имаше шанс да стане шампион още този кръг, просто трябваше да победи Майнц. Какво се случи обаче? Не само че не победиха Майнц, ами дори загубиха с 1-2. Все пак добрата новина за Байер Мюнхен е завръщането на Роберт Левандовски, който дори вкара гол, което не е абсолютно никаква изненада. Не е изненада и това, което направи Холанд срещу Волсбург. Вкара 2 гола, а Дортмунд победи с 2-0. Лайпциг също записа победа с 2-0 срещу Штутгарт, с което запази някаква дори минимална мини-мунзерка надежда, че могат този сезон да спечелят титлата. В Бундеслигата официално се случи и най-очакваното нещо. Шалки спадна след 30 години в Бундеслигата. Този отбор цял сезон се мъчеше, буквално се гъртеше долу по дъното на Бундеслигата. Официално Шалке ще бъде част от втора Бундеслига през следващия сезон. Сигурен съм, че няма да им отнеме много време да се върнат отново горе. В Италия нещата вече са повече от ясни според мен. Интер записа поредна победа, биха Верона с 1-0 и водят с 11 точки на втория Аталанта, който снощи разби Болоня с 5-0. Милан и Ювентус са на 13 точки зад Интер. Милан е с мач по-малко, днеска играят с Лацио, но изобщо не съм сигурен, че ще успеят да победят, така че преднината на Интер 5 кръга преди края на първенството е повече от комфортна. Не мога да не отбележа това, което се случва с Ювентус, защото в момента изобщо не говорим за шампионска титла. В момента отборът е под въпрос за шампионска лига. Не знам дали не са се успокоили, че от есента ще играят в Европейската суперлига и са си казали, майната на шампионска лига, ние там въобще не ни интересува какво ще случва. Ние си имаме една лига, от която няма да изпаднем. Сега тая лига като я няма, не знам какво ще правим. Наистина не знам. В Испания също е много интересно около първото място. Там вече са ясни четирите отбора, които ще играят в Шампионска лига. Те всъщност отдавна са ясни. Атлетико Мадрид, Реал Мадрид, Барселона и Севиля. Не е ясен обаче шампиона. Реал Мадрид този кръг не успя да победи Бетис. Макар че направиха всичко, което можаха, матчът завърши 0-0. Барселона обаче успя да вземе един много важен матч срещу Вилярреал. Вилярреал, знаете колко корав отбор са. Барса обаче с 2 гола на тонката Гризман, 3 точки за тях и в момента са в изключително изгодна позиция да настигне Атлетико Мадрид, който снощи загуби от Атлетик Билбао с 1-2. Не знам как Атлетико успя да го правят, обаче те абсолютно им чувство, че не искат титла. Севиля си победиха спокойно Гранада с 2-1. Шат-шат-шат, както никой не ги смята, бам, идват, взимат титлата и шампион Севиля. Не е невъзможно, разликата между Атлетико и Севиля в момента е само 3 точки. Така че в края титлата може да отиде при всеки един от тези 4 отбора. В Англия се получиха доста интересни резултати този кръг. Евертън победи Арсенал като гост. Челси постигна поредна победа. Този път взе лондонското дерби с Уест Хем 1-0. Един гол на Тимо Вернер, след това имаше един много жесток пропуск на Тимо Вернер, но не го забравяме, броим гола, който вкара. Джеси Лингард, странно, но не успя да направи нищо в този матч. Победа с 1-0, пореден добър матч в защита за отбора на Челси. Изобщо всичко се случи по план. Не така стояха нещата обаче в Ливърпул, където отборът на Клоп поведе на Нюкасъл рано-рано. Цял матч натискаше, пропуски и в самия край на матча 1-1. Даже Нюкасъл вкараха в края на матча, отмениха им гола, после пак вкараха, там вече нямаше какво да се отменя. 1-1 и нещата за Ливърпул вече стават критични. Тази седмица в Англия се изигра финалът за Карабао Къп. Манчестър Сити победи Тотнам с 1-0. Това беше четвърта поредна купа за този отбор. Браво на Гвардиола и Тотнам сега да си бият главата в стената. Що махнаха Жозе Мориньо баш преди финала? Можеше там нещо да фане, да паркира, я автобус, я друго и да вземе да измъкне победата, да донесе първи трофей за Тотнам. Разкараха го и ето загубен финал. Отново Хари Кейн остава без спечелен трофей. Да го ужали човек. В нашата FBET лига редовният сезон приключи с дерби Левски ЦСКА, спечелено от червените. В матч, в който отбор на Любо Пенев определено беше фаворит 2-0, този резултат едва ли изненадва някого. Редовният сезон ще приключи днес, след като се изиграят и последните два матча. ЦСКА 1948 Локо Пловдив и Ботев Пловдив Лудогорец. След това следват плейофи, които ще бъдат наполовина. Както знаете, БФС взе едно решение малко да ги посъкрати, така че до края на първенството остават още 5 матча, в които ще се реши всичко. Кой ще е шампион, кой ще играе в Европа, кой ще изпадне, както
виждате, класирането е разделено на групи, горна група, долна група, средна група. Алгоритъмът е сериозен. Плановете, сметките, всичко е на много високо ниво, защото футболът в България, ПФС, е на много високо ниво. Утре и други ден са първите полуфинали в Шампионска лига, която все още е фактор. Реал Мадрид домакин на Челси, а Манчестър Сити ще гостува на ПСЖ. Предвид това, че Челси са изключително стабилни за защита, откакто Тухел ги пое, тук бих дал прогноза под 2,5 гола. 1-2 гола максимум в матча. Големият отсъстващ за Реал Мадрид ще бъде Рамос, а човекът, който се завръща, е Еден Азар. Всъщност, към този момент той все още е здрав. До утре не знам какво ще стане. Прогнозата ми за матча ПСЖ Манчестър Сити е голове и от двата отбора. Просто защото очаквам да играят супер отворено и да не се пестят. Друго нещо, на което също бих заложил, е гол на Мбапе по всяко време. Борусия Дортмунд и Холанд отпадна, но Мбапе все още е тук и той ще вкарва. В Лига Европа Вилерал е домакин на Арсенал, което означава, че Унай Емери ще каже готибининг на бившия си отбор. Не знам дали Вилерал ще победи, но очаквам голове и от двата отбора. А в другия матч Манчестър Юнайтед ще бъде домакин на Рома и там си мисля, че Юнайтед ще си вземе преднина преди реванша. Това са моите прогнози, а какви са вашите, дръснете долу в коментарите. Влезте в отбора ни във Facebook, Instagram и TikTok. Аз съм Боби, не мога без футбол. Знам, че и вие сте така. Затова до следващия път.